направим. С Амазон и Трите морета почнахме едни много готини разговори, където те казаха: бихме подкрепили идея за Biotech Hub. Това е много интересно и е страхотна възможност, ако направим Biotech Hub между фармакомпаниите на Трите морета, да се локират в България, да се оперира цялото нещо от Амазон и да ги включиме с здравни данни от някои от българските болници. Не знам дали знаете, аз това го научих покрай този проект и Трите морета, защо при Израел толкова висока е вакцинацията още от самото начало. Защото те вече са си включили здравните данни към такъв дигитален хъб и веднага могат да отразяват какво се случва. И Pfizer всъщност им дава всичките ваксини, за да могат да виждат какво се случва с данните. С други думи, за България, където здравеопазването ни е проблем, това би било страхотно да имаме повече данни, на които да правим правилните решения, да привлечеме умните хора в биотех сферата от 12-те страни на Трите морета и всичко това да се оперира не от някоя държавна агенция, а от части от Амазон с инвестиции от Амбър фонда. Ето това е една следваща сделка, която бих с кеф работил и мисля, че би дала огромно стойност. Не знам обаче за 3 седмици или 2 седмици или колкото ни остава, дали това може да се случи, но със сигурност бих работил да отвориме вратата в тази посока. Дали въвеждането на зеленият сертификат по време на пандемията беше грешка или не, е въпрос на дебат сред обществото. Но може би точно това видео отговаря на въпроса защо Румен Радев го позволи. Стоя зад президента. Казвал съм го неведнъж във видеята си и дори смея да твърдя, че в канала създадох една немалка вълна в негова подкрепа, благодарение на видеа като тези. Дали съм прав в подкрепата си към него, ще разберем в идните месеци и дори години. В началото на тази седмица обаче получих един имейл, който насочи вниманието ми към нещо ужасяващо. В имейла имаше 3 прикачени файла. Първият е видеото с Кирил Петков от преди малко, другите 2 файла обаче са наистина важните. Ще ви ги покажа, но за да разберете тежестта и значението им, първо ни трябва контекст какво точно се задава за България и може би за целият свят. Този скок в заешката дупка ще е от дълбоките. Скачаме!